Почитателка на сериала «Откраднат живот» получи уникален шанс в ефира на Нова. 18-годишното момиче има шанс да се здобие с роля в хитовата поредица. Това се случи тази сутрин, когато снимачната площадка на сериала отвори врати за фенове. Искаш ли да участваш? Естествено. Младото момиче мечтае да стане актриса. Каня те, ще участваш в снимките на втория сезон. Имаме вълнение, имаме емоции. Така, с емоции и вълнение започна денят на отворените врати в болница Свети Кирил. Най-вече за 18-годишната Елена. Това ми е една от най-големите мечти. Даже най-голямата мечта ми е това. И тя започна да се изпълва на мига. Веднага бе записана в кастинга лично от главния продуцент. Снимал ли си се в нещо с актьорска игра? Въобще занимавал ли? Снимала съм се, да, в патрони, празници и изпращания на училище принципно. Ма не е нещо, което си излучвало по телевизия? Не. Не си? Не, не е много тъжно. А защо си мечтаеш? Защо искаш? Нищото, просто го усещам, че го имам вътре в мене. Добре, сега искам да направим един абсолютно реален кастинг с истинска сцена от сериала, която предстои да снимаме. Той пък се проведе от главния сценарист. Ти си бременна в 9-ти месец, идваш на преглед при доцент Захариев, твоя лекар те е изпратил и в момента, в който Захариев ти се представя, ти поглеждаш надолу и казваш, а, изтекоха ми водите. Yes. Здравейте, търся някакъв доктор Захариев, ми препоръчаха, защото моя му има някакви проблеми. Ами аз съм някакъв такъв доцент Захариев. Май ми изтекоха водите. Като ти стича водите, гледаш надолу, а не така водите гледаш надолу. Справи се добре, бих казала, защото тя в момента е в много такава стресираща обстановка. Има ли шанс? Има, разбира се, че има шанс. Винаги има шанс. Отиваме, то е като малко като с плуването. Хвърлиш се в дълбокото, или може да плуваш, или не може да плуваш. Не съм го очаквала никога това нещо. И може да се окажеш част от екипа. Ами, дано. Аз на това се надявам, принципно. Ние стискаме палци на Елена да я видим в ефир. А вие гледайте първи епизод тази вечер, 21 часа. За новините на Нова, Мария Милкова.